Здравейте, потребители на Xbox, сега ще играм FIFA 07 Major Mod и ще играм с... не знам кой мач. Оставете кой сега. И да почваме. И нахачим. Но да не ми забива. Подаваме към Ван Нистелрой. Удар Ван Нистелрой, това е 1-0. Още на началото Ван Нистелрой вкарва един и прави 1-0 за полза на Реал Мадрид. Защо е финал? Какъв матч? Макар не успяхме да влезем. Центриране не успяха. Вече пропуск. Ван Нистелрой! Какъв пропуск! Удари, това е 2-0. Скъпен гол на Рио. 28 минута. Се борим за първо място, защото ние сме на трето. Преди бях на първо, само че къде завършихме на равен с резултати, загубихме. Но много гадно. Затова по-стегнато ще играя. От сега нататък почвам всеки ден с епизоди на FIFA. Мои преди на са големи. Но не мога да кажа, че много време вече не правя скипове. Става да ти ми се стегна. Центриране. Топката пак е в Рио. Удар на Рио и пак пропуск. Невероятен пропуск, дами и господа. 300. Контратака за тях. Успешно подаване. Рио топката. Ей! Това е 3-0! 3-0! Край на пръти по време, 3-0. Невероятен резултат. Какво става тук? Просто по време не минава мача, вече е решен. Викам. Ще махай. Да. И така, по време 1-1. Опитах. Тук само че не става.
се малко. Нещо към това. Скоро много делеш. Атака за тях. Ще има ли поне да вкарат един гол? Удар и засада. Засада. Тази гол няма да се чута. Той за нас. Засада пак. Опитах да го прехвърля, само че не стана. Не успях да знаеш накъде там по поле. Сега така да летях. Пари топката. Яха му е много лесно. Вани Тарай. Много бърз футболист. Топка е за Вани Тарай. Удар! Ихи! Такъв пропуск. Градът е Джидахов. И това е края. Печелим 3-0. Много добър резултат за мен. И трите точки отиват при нас. Рейл 10. Моля. Отвърка. Да, не добре, стъгна. Не спрям нищо. Никой не е приема. Ставам футболист. Сме на първо място. Сега да видим какво най-добър скоро Вани Тарай 18 положение. Ще отнася... Рейл вече съвсем. Агуеро. Няма асистенция, да. Тук за асистенцията няма асистенция. Тук няма. Добре. Окей. Това е плеер. Както сме. Да, и водим Реал Загора с една подка. Да, Барселона трети. Добре, или няма какво друго. Казвам го да ме харесате. Зета чао.